Да продължим нашия запис. Сега тук нещичко искам да само да си пусна хронометъра, да, за да не прескоча времето. Така, добре. Искам един пак методологически въпрос. Много е важно за мен. Вижте, аз съм философ и за мен е важно да бъде постигнат в този курс, да бъде постигната една системност, една цялостност и една последователност, свързано с логичност на изложението. Това обаче мен много, много ме, тормози. Трудно е да се обхванат проблемите в една система, в една цялостност и в дължимата последователност. Това е доста трудно. Това изисква много работа, много проучване, много така осмисленост, дълбока на всичко, за да се постигне тази свързаност. А от друга страна, това би ме завело в дебрите на една чиста философия. И тогава пък има опасност това, което аз ще напиша и съответно ще изложа пред вас в формата на видеокурс, няма да ви бъде интересно. Ще се появи една теоретичност, една абстрактност, която няма да ви допадне. Убеден съм в това. Хората, които биха се слушали в един курс, наречен как да стана личност, или как да стана пълноценна личност, как да стана силна личност, това е идеята на този курс, нямат такъв теоретичен интерес, че всичко да бъде цялостно, добре подредено и да ти доставя удоволствие като слушаш този курс или пък като четеш книгата, защото аз по този курс също смятам така да... Аз отдавна съм я започнал една книга, тя се нарича «Жизнени стратегии». Пътуване към себе си под заглавие, но това е изтъркано, ще намеря нещо друго. Още по-така да звучи новаторски, нали, по-оригинално да звучи. Това за мен е важно. Та, «Жизнени стратегии», тази моя книга, я пиша от няколко години и точно това мен много ме затрудни, защото бидейки философ, именно философската ми, така, философското ми съзнание ме кара да се стрема към една така цялостност, всеобхватност, дълбочинна свързаност на проблемите, а пък много добре знам, че читателите това тях специално не ги вълнува, че съвсем друго е интересно за тях и съвсем друго им е необходимо. И разкъсан от тези противоречия, аз много пъти започвах, отказвах се и така нататък, тъкмо защото има едно такова много коварно противоречие. И сега в случая също. Сега, другия вариант е да тръгна така проблеми, които съм обособил. Аз имам такива списъци безброй, които сами по себе си вече могат да бъдат и живи, и практични, и интересни, и прагматични и така нататък. И човек като слуша да има полза, но тогава пък има опасност така многократно да се връщам към едни и същи проблеми. Това е един риск, неизбежен в случая. Така, и ето сега аз, след като говорих, нали, така да го наречем една група въпроси по понятието за личност, и това са съвсем предварителни така насоки, сега най-вероятно ми предстои да почна по моя списък цялата поредица. Те пак са, все пак са свързани в една последователност, но не изчерпателна, не всеобхватна, не цялостна, каквато именно мен ме вълнува. Ето сега, така, тук съм писал една група въпроси, отношението личност, общност, аз и другите. Кои са те другите? Адът, това са другите, изказването на Сартър, да го изтълкуваме, как така? Адът, това са другите, как така? Потокът от хора, пълзящ навсякъде около мен. Нали, това е важен, тая група въпроси са много важни, но аз бих предпочел да ги сложа по-назад, някъде, защото тази пуста последователност, нали, е свързано с мен, наистина ме тързае. И сега ще започна от един такъв въпрос.
психологически трудности на личностното израстване. Но преди да почне да расте личността и да анализираме всички трудности, нека да се оговорим, че тази тема, я да видя колко време мина, да не би, ето 5 минути са минали, трябва да се старая да я завърша. Значи, нека да бъде тази тема за раждането на личността и по-скоро кога личността се ражда. Кой е момента на раждането на личността? Но за да се роди нещо, то пък трябва преди това да бъде, знаете, заченато. И той, който ще го ражда, трябва дълго време да бъде бременен, нали? И този плодът да се развива, нали, до съответната така форма, и идва момента, в един момент да се роди. Кой е този брачен така период, в който ние сме бременни със своята личност, а преди това как сме заченали? Виждате ли колко са важни тези въпроси? Как се случва това зачеване? Значи, аз тук, използвайки тази метафора, тя е от Платон, нали, Сократ, Платон идва, защото Сократ е именно учил, че философията не е нищо друго, освен да помага на мъжете, тогава така се е смятало, да раждат, както жените раждат, и мъжете могат да раждат, но жените раждат деца, а пък мъжете раждат идеи, т.е. истини, мисли. Истинският мъж е той, който, вероятно за вас това е изненада, който ражда някакви истини, съзнанието, душата, духът ражда тия истини. И тия истини, за да се родат, даже Сократ си има едно такова цяло изкуство за това как той им помага на мъжете да раждат, а пък преди това, съответно, те трябва мъжете в тия приятни разговори, философски разговори, да забременеят, нали? И след това този, който вече е забременял, знаете как и жената, когато е бременна, се чувства особено, така и този мъж забременял с някаква идея, пък тя е неясна, смътна, пък душата му, този плод първоначално, нали, трябва да се расте, да се развива, и едва момента, в който идеята или тази истина се ражда. Виждате колко е интересно това. А сега кога ние забременяваме с така семенцето, което един ден ще роди, от който, което един ден ще се роди нашата личност? Как става това? Виждате ли колко е интересен този въпрос? А на мен времето ми свърши и аз само успях да го поставя въпроса. Така, значи как да скръстиме тая тема, ще бъде прелюдия към въпроса за раждането на личността. За зачеването. Значи още сме на етап зачеване на личността. Някак в душата на младия човек, може би, аз смятам това е още от детската възраст и дори тук не смея да кажа кой точно етап. Не съвсем, разбира се, ранното детство, но в отношенията на малкото дете с хората, околните и така нататък, знаете, то в един момент почва да изявява и своя характер, държи се особено, оригинално и така нататък. И вече, как да ви кажа, когато аз смятам, че се зачева, и с това ще завърша, една личност се зачева тогава, когато това дете почне да осъзнава, че не би могъл да бъде като другите, и въпреки че му се иска в много отношения да бъде като тях, все пак предпочита да остане себе си. Да не се поддаде, да се откаже от себе си в името на другите. Това нещо, аз смятам, че в детството, да речем 5, 6, 7, 8 години, това дори и да не го е осъзнало малкото дете, че има такъв конфликт, дали да се откажа от себе си, за да бъда като другите, дали да се нагаждам спрямо от другите, дали някой може би се поддават, и тогава има опасност личността, след като не е зачената, след като се не се е родило това семенце, от което ще израсте личността, има вероятност никога да не израсте тази личност. Без забременяване няма раждане, нали?
онова малко дете, което е решило да бъде себе си и да не се отказва от себе си заради другите, то ще стане един ден личност. Има шанс да стане личност. Стига толкова за сега.